Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedalware и в момента се намираме на оная женска карта, дето всичко ми е почти в ерори, но няма никакво значение, защото Немо е тук и той ще ми помогне да намеря пътя към свободата. Не, базигам се, така проклетта рибка за нищо не става. Така, аре бе, ба си голямата възглавница бе, педито е там. За малко ще да ме хване, докато си включвам клипа. Ох, сърби. Ох, падна ми слушалката. Fuck, fail the week. Катери са нагоре. Те повечето се качват ето там, защото има начин да избягат на много места. Аз обаче знаете, че си вървя където ми падне, защото не ми дреме. И да умра и да не умра, живи и здрави. Тук му е скача. Але хоп! Добре. Ох, помислих, че това му е задника, вау. Найс. Момент. Та карта не знам цялата. То даже почти нищо не знам. Вентилаторче, как дотира там бе? Оп. Има ли начин да отида до там? Аха, ето тук. Ох, аз почти... Капанче. Ох, това ме халоса. Абе, да те факам. Това е за мишки, не за мен. Мале. Ще хвана епилепсия. Ужас. Паси, това тук ще умре човек. Очите ми! Ох, изгарят! Изгарят! Не мога да гледам! Бързо нагоре! Нещо нормално, плиз, нещо нормално. О, добре. О, като рече! Да, и аз така в момента гледам, просто очите ми са... Ужас! То направо кръв ще потече. Дем! Не се разчита какво пише. Ерор, моля те бутна бе. Не. Да, не мога да го бутна, обаче то мен може да ме бутне и то в гръб. Така, започваме с следващия трунт. Отново съм тук в тая проклета стаечка, където... човек може да си умре направо. 3, 2, 1. Перото е живо. Защо не съм някой път аз педото? Мале, така ще ги изнасиля, че направо краката си ги усещат горе в устата. Ау. Чай са. Педи, педи. Опа, първа жертва. Първа вечер как беше? Много, много болеш. В къде отиде това педо, бе? Ох, чакайте, че не го знам на къде ще хване. Той е побъркан. Аз мога да си кемпя някъде. Знам тук много трикови места на тази карта. Да, не ми се занимава да се дава фака. Чай сега, мушкам се от тук и... Време за излитане! О, момиченце, какво правиш тук? Какво ме зяпаш се едно, че някой ме зад мен? Да, оставаш и дима и направо. Шарах си спища сигурно. Вижи бе! Ще спаса! Оригинал Нуиник. Браво, бас якото име. Не става за нищо. Оле мале, какъв е този спал човек бе? Дори аз когато се събудих тази сутрин не изглеждах толкова заспал. То сигурно е направо в гроба. Абе, педито, къде отиде бе? Нещо от тази мечка изчезна. Та не ми изскочи някъде направо. Няма идея. Така. Време е да ви покажа как се скача. Опа! Така. Педо! Фак! Дропнах се без искам. Найс. Топа човек умря от падане. Овчайте, че... Мале, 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 мале! Не, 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 не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш. Не, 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 не. Чуе. Умрях два пъти. И много се дразна, защото може да оцеля по принцип. Ама това педо нещо си прави бавка с мен. И фак! Защо? Не, дръж! Защо ме пута? Защо? Защо тъпата? Забравих думата! Стълба! Защо тъпата стълба ме бута? Много мраз да си забравям думичките. Фак. Така. То пута! С какво си намазана, бе? Паси! Ужас, смазната работа.
Педо. Оф, той я падна за... Не го видя. Опа. Има фенерчета. Е, те я си дават сигнали. Е, тия са фърата. Защо така, бе? Защо така? Как мога да ви напиша? Опа. Тръгнах да говоря. А той я спуснах фенерче. О, ето го. Светлинни сигнали. А не, живо е, лад. Помислих, че умря. Е, да, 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 то педото, това е добро. Педо! Тя как се говори? Педо! Той пич си мисли, че го чувам, обаче аз съм си заглушил играта за такива като мен, дето го говорят на празо. Тръгна да го гони, тръгна да го гони. Оф, това е много бавно, педо. Той е някакъв ретард, май. Какво прави, бе? Защо танцува? Ох, имаме педо стриптизор! Педо стриптизор! Не! То така един, че не е облечено това педо. Пък и танцува. Оу, оу, оу. Гейто! Ой, дупи се! Леле, мале, то не е добре. Как спре това, бе? Как спре това? Нямам идея. Я. Чайте. Аз тук, знаете, че имам точки. И скоро ще си купя трънки, защото имам 500 точки само. Знаете, че искам да си купя или тако кошчица, или тако кошчица. Ама и за двете нямам кинти. Така, какво сега ще правим? Педо парти. Оу. Оу. Как го прескачат, бе? Ох, ти има джъмп бустове. То колко сега джъмп буст... Джъмп буста. Я. Някъде. Трябва да го има май. Аха, ето го. Пек пек. Джъмп пек. Да, 1000. Опа! Оу, каква е тази светулка, бе? Какво за бога е това? What the fuck? Да. Ами... Педо стриптизор, което изнасилва, ей така, изневиделица. Е, толкова се дяфа, като няма го хванат никога. Или това най-ново да е админ или нещо друго, не знам. Какво прави? Педото плаче! Защо плачеш, ма френд? Той сега чака някой да отиде зад него. После само да се обърне. Опа! Ей, педо. Какво правиш там, бе? Ама ари някой да се за да го привлече. Какво си ти, бе? Какво е това чудо, дето? Перото изчезна. Перото изчезна! Евакуация! Бързо! Включвайте алармите! Газ до дупка. Изчезна. Сега не се знае откъде ще изкочи. Пак. Чай сега. Ще падна в шкафа. Опа! Ох, миша капат. Леле, тук това беше гадното. Не, не, не. По-добре да изляза тук, че аз ще откача. Така. Не го знам къде отиде това педенце. Педи! Къде си, бе? Алфред. О, ето го горе. Кога е скачи там, мишка? Еба си плъха. Ходи по таваните. Опа! Май спи, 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 спи. Той е малко бавно развиваш така. Хем вижда, че няма никой тук, хем пак. Оооо! Охо! Здрасти, сърнички. Или какво си там? Бао, тръгна да прави обиколка. Оооо! Тръгна да прави обиколка. Педо олимпиец. Ще прави обиколки. Найс, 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 найс. Аз обаче ще се махна от тук. Ох, търа, че здрасти. Кво? Ох, помислих, че умрях, фак. Той момент го много мрази. Така, стискаме палци, аз да съм педото. Плиз, като за последно. Айде. ПВС, брат. Ох, не ще ми влезе в кото. Фак. Не съм педото, но ще успе. О, имаше един капан. Стига се шиба, бе! Хостичи на бокс. Искам аз да съм в бокса. Той е ролен самия хостич, ама се е там. Тей. Бле. Лицето ми има вкус на спирт. Някакво отвратително. Блак. Тейм. Принципно, ако там можеш да се бъгне това място, ще се да там. Завинаги, обаче, уви не може. Така. Не, дем! Добре, от толкова ниско паднах и пак ми се 10 кръв. Па си пребаната работа. Аз пак как си изпуснах? Оха, бе, влезе ми нещо в окото! Па си тъпя живот! Защо, бе? Къде беше? Ами, пичаме, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате да гледате още Гарис Мод Педо Бер, може да харесате този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бучак с мен, ще си видим следващия клип. Ба-бай!